да се запознаем с гола на кръга, който бе отбелязан в този уикенд. 22-я кръг на втора лига ни предложи няколко страхотни изпълнения, но това попадение, което Даниел Младенов вкара, ще видим, освен че го изравни на върха в голмайсторската класация. Много трудно изпълнение с неудобния за Даниел Младенов ляв крак. Донесе трите точки на отбора на Янтра срещу Дунав Рус. Е много трудно изпълнение за Даниел Младенов. Между другото, в този двобой паднаха общо три много хубави попадения, но избрахме това, това да бъде гола на кръга, защото донесе трите точки. А Даниел Младенов, между другото, и пред клубната телевизия на Янтра отбеляза, че с левия крак вкарва по-голямата част от важните попадения в кариерата си. Дори определи, че с левия крак е донесъл доста големи приходи на Левски, след като преди години вкара сините в груповата фаза на Лига Европа. Така че Даниел Младенов определено е човека за големите мачове, когато той е на терена, разбира се, и ще продължи да бъде такъв с екипа на Янтра.